Ето го и талисмана на Спартак Плевен. Да, благодаря за Спартак. Най-добрият треньор и с помощта на Бойко и на общината помага на Спартак Плевен да образува клуб и Шопов и Келера. И всичките вкараха гол и съм талисман от 98 година на Спартак Плевен. Желая успехи на общината да помага на Спартак Плевен. С помощта на канал 3 успяха да излъчат предаването Спартак. Добре.